Здраво, другари, здрава криптореволюция, едно прикоден от моите кратките видеа. Овие от YouTube не може толкова да блокират колко аз съм упорен. Ке ме изнервират, ке вземам по 10 видеа на ден да валам, братче. Сега ке вземам и на Twitter ки платам овоа за Грок, сакам да видам како ке функционира. И оттамо да престана да... Мислам, там не са ме блокирали оттамна, нели, Елончо какво презема, Суприм лидеро, шо ке ни владее на Марс, там 2000, не знам кое беше, 36-40. Трябва и на него. Знаеш, Америка, луѓе, трябва да си платите, за да има мед и млеко. Еве, на ово, кажи го на како добрив за реклами, шо му оттепчеа за реклами да се стават. Еве, тук кой изгледа дека беше. Тук само го ставите on и off, разбираш. И ке ви се появяват по 2-3 реклами, одете скип слободно. Гледаш, тук, например, ако направим яко видео, шо най-више треба на реклами да ти дадат некоя паричка, за да не давам, нели, да не плакате преплата, да нема се тия работи. И лимитите ти го стават, разбираш. Значи това видео, шо най-више може да има заинтересирани да ти изваде, гледаш за кратко време 550 прегледи, 53 коментари. И онма ти стават лимитед, разбираш. Русия била крива. Братче, тук компаниите се, корпоратските гиганти са най-големата мафия, ама да. Користете си Brave Browser, другари, кажал съм ви, Brave Browser, другарчиня. Ево го. И нема на YouTube такво, кажи го. 10 пъти е по-добър от Chrome и от Mozilla и от всички други. Значи немате реклами. Тук ако ке пуштете видео на YouTube, гледате, другари, нема реклами, нема такви работи, значи без проблем. Той я го включив, чисто за тия ще ги мръзе да си користат Brave и еве на YouTube, за да не ми блокират коментари, да не ми блокират видеята. Да е включено, да мислят дека ќе правят пари. Они се лаком от всеки канал ще стане успешен да вземат някаква паричка. Еве, няма никакви реклами, гледате на Brave Browser. Значи ако ходите преко Brave Browser, да знаете, няма реклами. Бурам, седете на Brave Browser и така да, тие ще ми викате, брат, що си включил реклами, знаеш, смета ми. Brave Browser, другари си инсталирате, описменувате си дигитално, со години го сборам taj Brave Browser, по 6-7 години, ако не се лажам, го користам. Плюс имате и, тук имате новченик, дава ви награди за... Гледаш колко има? 550 168 има реклами блокирано. 5 милион, брат, че имам реклами блокирано до сега, от какво съм 7 години на Brave Browser. Значи защитил съм 7,6 сата от тия реклами. Да не ги гледам моя живот. Значи, другари, користете го Brave Browser. За да не философирате защо си ставил, брат, реклами. Ставил съм, за да не я блокират. На другарчето да му се извинам, нещо не ме е разбрало. Управуване ти подръжка, брат, вика Даниел, нема в зло намера, грешка се ме свадил, я те прашав, цитирам, нели зборуваш английски в Америка, много интересно ги читаш зборовите. Поради това, що много интересно ги читаш зборовите, от ми беше чудно. Сите не сме в Америка, па да знаеме како е, никош не съм кажал дека си експерт во Кардано, ми смета прозевањето. Каналот ти го гледам и следам преко 2 години и поради тебе купив и кара. Другар, ја тебе те мислам, спомнав, дека еден от тия ще е коментирал, ама коментарите беа, за да не ги видам ја, оти на мен YouTube не ми дава. Вие кога ќе ме коментирате, ми излегнате известување тук. Да знаете, тук ми стигне известување. После, ако коментирате втор, трет път, више YouTube не ми ги дава тия. Ако на вашия коментар некој коментирал или постирал некој щетен линк, да знаете, не ми го дава това. Трябва да долезам видео, за да го видам. На твоя коментар, реплай, удрили се други гнаси и бяха напишали, брат, че ти само коментираш за Стар Атлас, за Кардано. Брат, тия са дигитално неписмени, аз защо викам белата мечка, белото мече. Белата мечка, я нон-стоп сборам за Ethereum, нон-стоп сборам за Cardano, нон-стоп сборам за Solana, нон-стоп бръмлям, гледате, дори ми излагат за Ripple. Де факто, я ще ги плукам фактически, кажувам дека, то е технология. Made in USA, дека фактически не трябва я да сборам позитивно зони да литат нагоре. Трамчо ги кажува дека това се Made in Америка и ке литат нагоре. Значи я на моя канал ви обръкам внимание и за Ethereum сборам, и за Solana, и за Ripple, и за SUI. Значи
Така да, братче, не е на канала само за Кардано. Ако учите, брат, на вас психички проблеми имате дека некој е направил пари от Кардано и от Стар Атлас и дека се интересира. Посебно новиот апдейт за Стар Атлас, февруари 5 и то втори иди, февруари педери. Страшно. Ей, шо спомнав, лале, брат. Тоа ќе ме провере алгоритъм само да не ми го блокира да не ми го блокира видеото. Али другарче, братче, извини, ама не си разбрал. Значи на твоя коментар одоздоле коментира и ме плука дека само каналът не е бил професионален. Я обясних вчера в видеото защо канал не е професионален. Така да, другарче, фала ти на поддръжката, не беше за тебе коментара. Може да лошо съм се изразил нещо. Не беше за тебе, тук на твоя коментар други гнаси коментира и ме плука, разбираш. Ама YouTube Валя ги е избрешал поради негативни коментари. Я не съм ги брешал, я баш сега да снимам видео доздоле, ама това е. Поздрав, другар, поздрав до управување ти поддръжка, тоа не беше за твоя. Ти немаш, братче, музика на твоя канал 20-30 работи, тук беше за една друга гнида. Шо сакав, другари, одеме тука в Бум 2019. Я Twitter најискрено не го користив у Америка, така да, голема грешка, али после ко видов американци колко го користат, упаѓам 2019 и бум. Братче, правил пост, брат, гледай, улавате у универзум. Еве, вие сте тука, јас сум више улезен. Брато, много убаво кажа. Секој чест тип е. Мислам дека не се кам дали е роден тука, ама е ДНК италианец. Ама чекай, шо ќе филозофирам, повеќето луѓе не знаат македонски, овој англиски, кажа ми да ги зборам. Значи Bitcoin is going to be successful. Значи, без разлика, другари, да знаете, гледаш убаво типо е кажал Помпилиано, или какво е да се чита, убаво е кажал, кой да е председател? Ей, чека да видим дали се снимам видеото, нем паура, че мистериозно ми изчезнала тук видео, тоно и чуда. Без разлика, другари, кой да е председател? И Байден да го върна назад. Bull Market кима. Днес ви кажем защо паѓа. Bull Market кима, другари. Ево, мижавио, да не зборам Макдоналдс, кој ще продава, да не кажем сега каква храна, што никош нема да ја јадам, нели алгоритмно да не ме блокне. Чим они имат биткоин машини и не са ги тръгнали, луѓе така да кога ги тръгнат, кога ги вадат, тогава може да паничите. Че детата гледаш, што никош ја не ми много е скапо тоа чудо, али добро е. Да не ми го рокнат канало, треба посебен канал да направим дефинитивно за теоријата и ние улаваме, они мислят Трамп победи и ние тука сега, братче, крај. Мед и млеко ќе тече, не другари, нема никаков мед и млеко да тече, само ще победи още драми. Таков хеликоптер, со таа елита на пилоти, но ти много луѓе коментари ме масират, па да сејам да кажам, па тамен да го гледат ово видео, ќе гледат па и за крипто. Таков хеликоптер, другари, шанси нема да падне. Ако е сакате, ќе улезете на канало за мистерии, и ќе видите дека тука објавувам доста интересни работи и за вашиот Елон Маск што ќе биде. Тука имате дека тоа може ремоут контрол да лита уште од 2022. Фул да го преземат. Тука исто може да видите, значи мистерија групата не забравајте да ја орадете, да кажи го, да ја разгледате. Еве и за Калифорнија да разгледате жителите што имат мислење. Тука за тај сектор, тука друг сектор, трет сектор, значи сите интересни работи може да ги разгледате на таа група. Другари, кажа ви нон-стоп да не ми правите пораки, тука гледаш на некој души се отворија пораките, па сега брат, сигурно нема да го бришам видеото, да си внимавате што коментирате, така да... Другари, ова е лоша ситуација, малку у стилу на брато Виталик, креатора на Ethereum, има много убава женска си фана. Типо е гений, али како маш, коски и кожа, неа мускули, глава како на воземјанин, сега да не оврејам, братче, али
таква типка тръчи по парите дугър, да ако някой ти преведе от твоята екипа от македонски на английския ти преведе, да си чуваш парите, да почнеш да работиш повече на Ethereum, от какво си в една женска, Ethereum стагнира, да не е CIA или KGB да са ти я пратили типката да те деконцентрира, от и знаеш. Тук знаеш дека можно е, или не е робот? Робот да му ги носи овие. Можно е, ама не масата е некоя чудна. А можно е робот. Да, можно е робот да му... Чекай да ви. Мръда ли се тая тук цап, да му ги стае. Не знам дали е робот, али у Калифорния. Ако е, у Калифорния имат више окви роботи, ще служат у някои ресторанти. Али може па и да е азиатско. Азиатското най-често да донасят обакво, па от тук ти ги стават и ги редат. Май битно е повикваме го Виталий да вземе да почне да работи братче на Ethereum, доста са тия женски и Никола Тесла е кажал по-добро да биде без жена и затова ги е дадел сите тия работи. Ама па американците му ги украдея. Така да, малко лоша ситуацията с Ethereum, зафрагам се, ще има женска и затова стагнира, не си хирайте, Трамчо с неговата компания се купува, трупат Ethereum, купуват домени, значи Ethereum, другари, ова сезона 7-10 хиляди е лесно. Сега поръки ке почне да правят, брат, колко си сигурен? Ич не съм сигурен, кажувам предпоставка, така да, значи 7 и 10 е много лесно да биде за това. Без разлика на Ethereum ова колко ке му съберат милиардите. Да се надявам дека предбрачен договор ке ударе, от и снагата тръче по милиардите, не я интересира крипто и Ethereum, нито па Витали. Значи Трамп много лошо, вчера кажа в коментари, не знам дали спомна в видео, много е лошо, 25%. Пошо за мен лично, я по-голем е дел от храната и водата квалитетна и работа ще купувам се от Канада, аз живеям до Сиетъл. Сиетъл е на 2,5 сата до канадската граница. Значи от тук се увезват много квалитетни работи и кои ще са стварно органски и не са щетни. Така да мене не ми отговаря 25% на Канада на сите работи. Исто не ми отговаря и на Кина. Затова ще цялата технология ще купуваме от Кина и сите работи ще купуваме тук за домакинството от Кина. Ситнарите и Мексико. Цялото воши зеленчук ще го ядам я органско от Мексико, брат. 90% и от Мексико. 10% има от Калифорния. Може да 20% ядем и от Калифорния, но 80% има от Мексико, другари. Значи квалитетни овоши зеленчука от Мексико, затова че Мексико нямат пари да стават таква химия, как американците ще стават. Во, брат, че въобще не ми отговаря, Трамп ще го прави. Значи, кой човек ще знае икономия да си направи на какво? Ние дай да направим Америка голема, я не ядам GMO храна. Ако я ядам таква храна генетски модифицирана, да направим Америка и да форсираме американска компания. Ама другаре я ядам от Мексико и от Канада, ядам работа. Ама добре, аз не съм ни битен. Мене трябва да ме депортират от скоро време. Значи, аз съм отбивам американски паспорт поради тия 17 боцки, да не ги кажем, знаете шо се става алгоритъм да не му лове, значи отбивам ги и супер. 1,5 милиона има криминалци, да я направим Америка голема, аз на Трамп сега ще съм давал поддръжка, защото ще е много по-добър председател от било кой до сега ще се били, освен ovo Кенеди. Али аз съм защо да не беше Кенеди, бе? Кенеди Джуниор да не беше председател? Че я повече мислям дека он ке направиш. Трамп не е какво каже го политичар. Трамп е бизнесмен и ово е бизнес ще гледат. Че неговите компании със сигурност ще имат луд профит. Че ово е луги бизнес. Ово я не гледам да направим ние Америка голема, когато ти в Калифорния имаш пожари, имаш разсилование на населението, имаш депортация и се плашат на луги. Че излага и каже луги, ке депортираме тия и тия криминалци. Само криминалци. Ама по-явно да ви е достъп до това. А не, ние ке депортираме. И сега тук Калифорния е празна. У Калифорния луги се произведува овоши и зеленчук при 24/7 утеха на годината. Значи сите моментално стагнира производството на овоши и зеленчук, затова що емигрантите, кои са улезли нелегално, не сакат да дават $30,000 за пасоши да вадат документи и са години у процеси, после някои американки ще се оженили за нив да ги зафръкнат. Па от 30,000 да стане 50,000, па 60,000, па да се судят, па да ги депортират или американците, или американките да ги прияват, ако нещо стане от процесу за при женитба за такви пари и прекопосредници, че нехи брат, ще тия шпаньоли, мексиканци
и да отидат да вадат пасоши. Сега да дойдат тук легално се успяли да влезат, сега да работят и си пракят на фамилиите пари. Брачи, излигни напред план, това. Така ке направяме, тия ки ги депортираме, вие ки оставяме, отец си на работа. Моментално Калифорния и от Тексас се стопирано тия американски куки да се градат. Значи американци ги купуват тия, какво ке ние ке правим Америка голема, когато ти отворете на YouTube сега, за да не ме блокират, на YouTube името от Тексас, браче, стопирана construction. Земале, латиното и мексиканците взимали на американците работата за construction. Ало, какво я взимат американците? Нека да работят construction. Американците сега ците да бият ютубери, твитър, тикток, геймери. Че не сега да работят, брат. Че ти я взимат, може да взимаш 30 ден, 60 ден, $100 на час за construction от Тексас, ако си долар. Че минимум $30 може да взимаш. Че нека американците да работят. И ти какво ги правиш Америка голема, кога ти плашиш народа сега денъж, къде ги депортираме сите, я разбирам кой ги депортират. Ги депортират първо криминалците. После тия ще са останали нелегално. Разбираш, нелегално. Фактически я отбивам пасош. Я не ми се дава 30 000. Не се залюбвам американки, не ми интересират американки да се жена. Мене ми интересира македонка. Я не може да няма македонка с американски пасош. Стабилна и фактически аз, брат, че сакам да имам Македония служена. Македонки ще са родени тук, не са от моя интерес, затова ще, брат, Македонка родена в Америка, коя сака нека се налуте, нема доперна точка с наша Македонка. Що си феминистки, това се луги, ще си израснали тук и више друга култура. Зависно нали фамилията, коя ги отгледал, ма това, тия луги, аз ще ги запозна в Македонки, нямат доперна точка с Македонка, кой ще я гледам како моя жена да биде и мой избор, за да ми ги отгледал от детствата. Значи, луги, Трамп, я го 100% поддържал му това дека е много по-добър другите, ама много брат, че седи в офиса, ке подпиш. Брат, трябваше първо да подпишеш за биткоин. Са явно, нели, као лично му се надувам дека он ке го проверя, ама това е там статистиката. Че луги ясно за мене пръв да ме депортират. Затова, защото съм я пречекорил от бизнес визата, седам тук, ама аз седам у Сенчури Сити, и аз знам дека седам. Разбираш? Значи да ме депортират, ама да ми платят авионски билети $1,500 да защедам и да дойдам в Македония по-бързо да забързаме работа. И аз седам моментално тук само защото я на бизнес в булмаркета не може да дойдам да си направям толкова бързо профил. И в Македония гледате, еднъж може крипто, еднъж не може. Еднъж не може. И сега ако си дойдем, ще сакам сега да вземам авионски билет, да я олеснам на Трамп и на администрацията, дори ки го поддържам, значи, я го финансирам. И аз съм един от най-големите финансиери на Трамп, иако му го знам плано. И го имам обявено в мистери групата плано. Че аз съм един от най-големите поддържувачи на Трамп. И сум ден-денеска поддържувач. Че я го разбирам, що сака Let's Make America Great Again, ама не е то толкова, брат, не съм толкова глуп. Тай 600 билиони систем ще ограде Stargate да бидат спремни до 2030, он коки му завърши мандат от тамо, 2029, сите да ги депортират и коки рече, брат, няма кой да работи, шо мислите, шо ги пущат. Пък и приключват роботите, брат, дронови роботи и чуда. Че ако мислите, дека няма роботи, ще може да работят construction. Гадно се лажете, брат. Гадно се лажете. На Елон Маск робота за $25,000 виж се купува и може дома да върши, да чисте, да готве. Роботи имате за $25,000, нели се инсталира горе от зидо, не е со долен дел, нели со нози, со такво. Се инсталира горе на зидо на шини и готве. Готве храна. За $25,000 виж имат американците. Пишете на интернет, трябваше да го спрям сега, ама нещо имам проблем с интернето. Днеска беше паднало снег, па нема. Ово го сборам така толкова бързо, нели, да не я философирам да е дълго видеото. Али на мене лично, що съм освестен, ово не ме отговаря. Не ме отговаря за човек, ще купува делови от Кина и сващари по дома. От Канада и от Мексико купувам храна и гардероба, не ме отговаря на мен това. Елон Маск ще философира, бракета, другарче, добиваш конкуренция, 2026 ги имаш русите и они ке разпоредат 1000 сателити, па да те видам шо ке правиш. Я радо би руски користел, отколко не Елон Маск. Тук имате ово чудо, ако си играете лотария, шо не препоръчвам, освен ако не е за големи суми, на Star Atlas има награди. Golden Carnival, 200,000 има награди. Ако не знаете шо правите, уопšte ово да него не читате. Стоите една страна от Star Atlas, другари, ки играете за мене. Тие ще плугате геймерите, едва и чекам. Не ви го намерно цялостно обяснувам това. На февруари 5 ќе направям видео.
Че гледай го, брат, тук ки живееме. Сите ки бидете затворени, ще няма да го вземете новио, знаете ураката, що се става, шот. Значи, ние ки играеме и ки правиме пари, вие ки седете у Скопие, Мопия там, Битола, Прилеп, тия, що най-више се смеят тотално, геймерите. Вие ки седете, ки се нервирате от 4 ци, що няма да я пущат надвора, ние ки геймаме и ки си правиме токени. Пуцачина ки има, ки види интересно. Тук ки има, чудо ки има. Чуда е малко, тук ова е Сиги, кой сакате да го прочитате. Чуда, братче, ки има у играта. Гледай, брат, вие седете дома затворени, ние литаме тук у метаверзо. Това е кай мене, идеме на Телеграф. Значи, другари, кажав и изпадав управо, сиди ми се смее. Ей, брат, какво да крираме NFT, брат, Не, брат, нема криране NFT. NFT, ако сагате, ки си купете, другари, дори на трябва не са лоши, брат. Сега с капечки се, кой сага да ризикува оваков арт от председатело, вреде ризико за това, що ако си купили 30% биткоин, 30% кардано и 30% етириум, 10% да, ризикувате, ако го найдете от 45 000 NFT арт, ако найдете кое да го погледате, Господ здрави и среке да ви дае. Али аз съм за това и снег истори. Снег играт в исто време. Тук ако накопче дощ, слънце, снег, дощ, слънце, снег. Другари, кажи го, ще сега да кажем, NFT пагя за 30, скоро 9%. Значи гледайте да не купувате NFT, не си лупайте парите, проценто да погледате NFT е изток около Америка да дойдете, първо да ви дават виза, второ у исто време да улезете, да не страдате, да си купите лото ливче и да си го улесните живото. Значи нем да купувате NFT. Че аз съм единствен македонец, който ще не знам колко години постоят тия NFT, не сега, ама минимум 7 години бръмблам да не се купува NFT. Значи сите македонци изгорея. Никой няма погодено NFT да направи пари. Значи от NFT да купувате, луги, едино Стар Атлас, NFT ви се самите бродови. Ово е NFT. Ово друго, еме NFT, арт, еме за играта достъпно, майна, копа, лита, се боре, за тръки, се. Това е NFT, да. За игрите NFT не може да е Стар Атлас и от други игри. Това да, извинете, ще се дера. Али правим ново клоп видео, намерно разбираш така, под стрес бързо, да видам чисто какво е. От македонците ги интересира такви видеа, па чисто едно на драние, да видам на по-бързо да го изборам. Защото аз съм тип, който ако правите обед с мене на кафе и ако се запознаеме, как правим обед. Разбираш, отма да изфърлям все живо, че какво е NFT другари, да. Онакви NFT фантазии, ки си изгубите парите, како сите македонци. Значи, булиш биткоин стандар, значи се сборя на French TV, супер текнай на французите да сборят, ама да се повиши негативни за крипто тия французи. Няма да верувате Cointelegraph, Ethereum и Ripple. Никако да спомне Cardano па и Sui, Cardano за Sui да речем повече нека сборе. Типо е легенда, виж, ова е братче край. Ова е улао историята тип. Тук па за Макдоналдс. Гледай сега. На французската телевизия се сборе, сите олин купуват днеска или сборат, правят реклама за французите да упаднат, а в исто време, гледайте и гнасните французи. Шо кажа, в гнасни сега това алгоритъм ке ме фане дека врегем нациите. Много са добре французите. Каква круасана направят, какво кафенци. Това е реално. Я у Монте Карло пръв път ко пробав. Не Монте Карло. До Монте Карло, ако се викаше Ница, нещо тай стил, имаше французски, па и Монте Карло мислям дека беше еденио, имаше французски ресторант, направен специално братче за французски круасани. Луѓе, тоа е најакото нещо ще им пробва. Французска круасан и кафе от това време пие по 5 кафиња. Страшна работа. Французски сендвич, онова со французски тај длъгио леп. Страшна работа. Али гледай ги гнасите, брат. Гледай ги гнасите. Тук правят добро за видео за дръндранjarenja, ки биде супер. Гледай тук сега. Значи, French
prosecutors launch a money laundering probe into Binance. Authorities allege ties to drug trafficking, but Binance denies the claim. Брат, обвинуват го и денеска пагя маркет. Баш заради ово паја, другари. Ово се поклопува со они овие Cointelegraph го објавија пред 5 сата. Ама овие мислам дека многу порано. Баш се поклопуваше, леле не снимав видео, баш се поклопуваше со Франција која објави и почна тука више паники, мислам, она Франција објавила, која почна да се објавуваат на Twitter, на Instagram, на Facebook. Значи, гледај ги шо го објавува. Секојаш кога го нападнат Binance, ние у маркетот гледаме паѓање, али да не се плашите. Еве снајата. Значи, Fox Business, сенатор Лумис, таа па многу чудно име, значи ви гледаш што кажува. Биткоинот, другари, е корисен, леле, луѓе, ако снима видео, врна снег, дожд, сонце, град, снег, сега сонце. Чекай да пуштам снајата. I'm so happy about no central bank digital currency. I'm so happy about that because that's a means of surveillance of the American people. But we want to make sure people can have individual wallets for their Bitcoin so they have that sovereign over their own money. We know we want the US dollar to remain strong. And actually having Bitcoin in reserve can help the US dollar remain strong. Значи, другари, биткоину, Трамп шо има план, биткоину резерви го само спасува америчкиот долар, другари. Америка нема златни резерви, празен е сефо. Празен, има конспираси теории, аз съм увал, немат, празен. Французите единствено ще успяват дел от златото да вземе, ляле, како се викаш овај, Дегол ли беше високиот председател? Дегол мислам дека беше. Он е единствен, братче, мокен калибр, ще има земено тоа. Дел от златните резерви за да се върнат назад до Франция. Може се ја лупам, ама не се сеќавам, стварно беше така нещо. Тај стил. Пошто другари ке ми извините, милиарда информации ми улават от главата и... А баш ки кажеш ти дали сакате еднаш неделя да оков стил на видео. Значи ово сум ја реалниот човек. Улавам и пукам, разбираш. Нема ке мене спрејам се да читам ово. Чи за јако се концентрирам да зборам полека, за да видео, мене мозокот ми блокира, брат. И тука гледаш почнувам да се прозеам, да ми се спие. Уја спомнам 2 години не пијам кафе, за да се нервира, што плука дека ностоп сум спомнувал за кафето. Сега па за чудо не се прозеам. Много ме е жал за овие баш да ми почнат упораки да ми кукат дека сум спомнал. Штета ме, текнаме да спомнам. Другари, значи биткоин, ако се стават резерви от биткоин, значи мена дел от кажи го, от кешо го менато биткоин, доларо треба да јаче, оти ние немаме, ја па ние, ја не сум американец, Америка нема златни резерви. Кога ќе се стае биткоин, братче, у резерва, значи има дигитален долар. Разбирате ли што значи? И доларо ќе биде малку така по-кул. Просто па ние ја трајам на оваа тема, ние немаме економски, луѓето од економски факултет, братче, да излезат да кажат на оваа тема. Тие не разбират, братче, економија, не разбират зашо Америка сака да... Они мислят Трамп и фамилијата купили биткоини и сега тоа е. Не бе, брат, Трамп е само извршува наредба, брат. Извршува наредба, дел од планова, брат. Значи, немат злато физичко, имат дигитален боен, биткоин дигитално злато, значи Америка, братче, има резерви златни, дигитални, и долар е дигитален, вашите картички дебитни са дигитални, се живо луѓе дигитално, се купуваме онлайн. Значи, за какво е физичко злато? Значи, дигитално злато, биткоин и се стабилизира воа. Еве 30 минути помина, фајде уште 5. Значи, разбирате ме што сакам да кажам. Еј, брат, BlackRock купил Ethereum. Машала. Еве лайк да пукна душманите. Ја па мисля Cardano е купил. Другари. Тоа е, братче. Други тие што се трейдери. Да си го пратите Джим Кремер. Ти поспомне за биткоин, братче, биткоин паја. 105.000 видео, ти поизлага, братче, вика биткоин, позитивно, биткоин на 101.000. Да знаете тие што трейдате. Оваа гнаса. Спомне за биткоин, сите американци го следат милиони, купат
odmah paja, odmah Wall Street го руши. Тоа завршам со видеото на Типо, овакви ми го беа и пратиле, луѓе не упаѓајте тој филм. Значи, у Америка струјата е без пари, ово кола е чудо од пари, значи тука да се мајна биткоин, да, има профит у Македонија и Балкано, освен ако не крајате струја, што не препорачувам. Кога е да ќе ве фанат, кога е да ќе ве затворат, кога ќе почне се регулира у Македонија, ако сакат властите, приклучени сте на блокчейн, ако сакат властите ќе ве најдат сите што сте копале, сите што сте продавале ќе ве затворат. Луѓе, гледате македонските затвори какви се, па и да се помодерни, не се глупирајте да лажите луѓе, да ги крајате парите, да копате биткоин нелегално, да се приклучувате, плаќајте си данок у Македонија, кулирајте и понастана од овакви фантазии. Едно е Америка, едно е Македонија. With a Cybertruck. Use the 240 volt plug. Now we're going to turn on the inverter to run the miners. You can hear them powering on now. Prove these are actually mining. It's pulling 6.6 kilowatts right now, and we're going to hit start here on this IP reporter. Go out here to the ASICs in the bed. This is the IP report button. We're going to hold that down. Да, таа машина бучи много. And we're going to do the same for this. Тоа е хеликоптер. There we go. Now that we're back in here, we have found the IP address. So we're going to hit OK. Okay. Those are both of them on my local network. You can see the local addresses match up. Here it is in the browser showing the dashboard, showing that the ASIC is hashing for Bitcoin in a pool. The question is, why don't I just do this while I drive? That's a good question. All right, now that I'm mining, I'm going to head to work and hopefully I can find a Bitcoin along the way. Брато сигурно не ме струја позади куќата на тоа чудо, како што знам колку влече, амај. Другари, тоа е тоа, еве тука да има документирано колку, кажи го, колку е, која е цената уствари, еве ги моите листата тука ви е стајана на технологија, бујрум. Само да знаете, Трамп е колектибл, ризикувате си. Меланија, да спомнам, Меланчето, брат, толку македонци изгореа, толку македонци неќе да ми пишат пораки, па кука у пораки, ово е 78%. Шо ви кажав, другари? Стоите на страна, не си играете играчки. Еве, сите македонци си изгубија парите, што им пишао пораки да ми кукат, и тука моравме да составуваме како да се врнат парите 30% биткоин, 30% етериум, 30% кардано, 10% стар атлас. Јас сум го тоа кажал, да видиме дали си ги врнат парите, сите македонци што изгубија на Меланија по 1000, 2000, 3000, имаше македонци по 5000 и 10.000 долари што се изгубиле на Меланија. Тие што продадеа изгубија, тие што ќе чудат, и ако чуват уште, тоа чудо можно е да се врне. Многу е подобро од другари да чуват, разбираш, или скроз да ги изгубат сите. Ама виж, си изгубили 78%, подобро е да ги чуват, разбираш и? Значи не зборам да купувате, тие што више купили, изгубили 78%, подобро е да ги чуват у булмаркетот да се врне, па да си продават, да си спасат парите, отколку гледат паѓа па да продават. Ама тоа е проблем, паника, стрес и не сте доволно долго у крипто за да разберете што правите. Стоете понастрана од работа што не ги разберете. Купете си две трички овакви да се ги имате за колекција, можда вашите парафнуци ќе начекат нешто. Другари, ово е без пари. Сите што ми се смеат чудото, без пари е. Другари, ќе разберете после неколку години што е тоа. Еве и најлошо. Не лита цената за тоа што Типо него не плаќа да форсира да го стават на берзи. Сака да се развива сам. Денеска некој купил за $634. Најмалку се купува на него и тоа е. Ние сме уште market cap 28 милиона, така да представете си 774-та позиција сме, луѓе. Не сме топ 100. Значи има уште многу тоа чудо да расне. Чао, другари, и да се надевам, пишете коментари дали ви се свијат овие реалните видеа од мене, например, гледаш, ово сум ја тај карактер. Седнувам и пукам. Чао. Не забравајте лайк, subscribe, коментари, обавезно коментари. Би повеќе коментари да напишете. Фала ви за тоа што, другари, пари не правам,
парите што ќе се направат од гледаноста, разбираш ли, ќе ги уложам у нешто јако, разбираш ли, у гейминг, и после кога ќе направам некој лут профит, ќе објавам и сите што сте коментирале, што сте лајкнувале, посебно кои што сте коментирале, кои што ги гледале видеото, значи ќе ве наградам. Не забравајте луѓе, многу лесно можам да ве пипнам како дали сте гледале видеото и не. Гледа, тука си покажав видеото кој гледано е црвено. Не забравајте, братче, да ги гледате сите видеа. Гледа, тука покажав видеото, не може да ми знаеш дека не сте гледале. Тука си покажува. Црвената линија покажува дали вие сте го видеото гледали или не. Ако рандом ви се појава, речем луѓе, ти добиваш $100 награда. Дај да видам колку видео се гледал од мојот канал и ти само тука те вака црвенкото, престанал црвенко 2-3 минути, 2-3 минути, 2-3 минути. Тоа се моите видеа, например, 2-3 минути, јас сум ги проверил дали работат. 2-3 минути, братче, значи вие не ме подржувате. А ако вака црвено, црвено, скроз црвено, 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 значи вие ме подржувате. Чао, другари. Не забравајте, ќе се наградува, нем да кукате после лесни пари ги испуштите. Значи вие ставате лайк и коментар луѓе за вас награди да има и за шо повише да го скршиме алгоритмот на YouTube, за шо повише видеа да се шо повише мојот канал да се појавува на македонците на секаде низ светот. Чао.